приятели на астрологията! Добре дошли в Сакрадата подкаст. Днес сме на прага на една от най-взривоопасните и същевременно освобождаващи дати в астрологичния календар за 2026 година. Говорим за 24 април. Това не е просто поредния ден, това е ден, в който две от най-значимите конфигурации се случват едновременно, за да разместят тектонските плочи в любовта, финансите и истината. Нека да видим кои са акцентите за деня. Първо, Венера, планетата на любовта и парите, прави точен съвпад с Уран, планетата на гръмотевиците, бунта, изненадите, на шока. И то не къде да е, а в последния 29 градус на зодия Телец. Това е критичен, така наречения анареетичен градус, последния дъх на знака. Това е космическият момент сега или никога. Чупя всичко или го запазвам за винаги. И веднага след това, само часове по-късно, Венера преминава в въздушните и словоохотливи близнаци. И второ, сякаш някой е налял бензин в огъня. Меркурий е на 13 градуса в зодия Овен и прави точен тригон с Лилит, черната луна, на 13 градуса в Стрелец. Това е аспект на липсата на дипломация. Т.е. дипломацията си отива в отпуск, излиза в отпуск. Това е смелост да кажеш най-суровата истина право в очите. Днес ще разбия тази енергия по стихии, за да знаете какво да очаквате във вашата лична сфера на живота. Нека да започнем. Първата група въздушни знаци, близнаци, везни и водолей. Скъпи въздушни знаци, вие сте мислителите и комуникаторите. На 24 април вятърът, който духа, е ураганен. За вас съвета е една мотото, може би, на деня е внезапна финансова свобода или любовна новина, която идва от нищото. Близнаци, Венера, вашата планета, покровителка на взаимоотношенията, навлиза във вашия знак веднага след сблъсък с Уран. Представете си, че в момента стоите зад кулисите и чакате изход. На 24 април завесата пада. Сферата е 12-ти дом в Телец, подсъзнание, тайни, задкулисие. Какво се случва? Съвпада на Венера и Уран в 29 градус на Телец удря вашия 12-ти дом, скрития дом. Това означава внезапно разкриване на тайна. Може да откриете, че някой тайно ви харесва или да разберете, че дадена ситуация в работата е била нестабилна и изведнъж гръмва. След 24-ти, Венера в Близнаци, вие ставате привлекателен, магнит за другите. Но внимавайте с Меркурий Лилит в приятелския сектор. Ще сте склонни да кажете на приятел нещо много рязко, което може да приключи едно приятелство, да започне истински разговор. Асцендент Слънце или Луна във Везни. Вие сте знакът на партньорството. Този 29 градус удря вашия 8-ми дом на споделените ресурси, секса и трансформацията. Сферата, казахме, 8-ми дом. Чужди пари, кредити, интимност, пари от застраховане или за застраховане. Какво да очаквате? Очаквайте шокираща сума по сметката ви. Може да е неочаквано наследство, връщане на забравен дълг, но също така и внезапен разрив с партньор относно кой колко харчи. Връзките, които са били финансово или емоционално токсични, ще се разпаднат с гръм и трясък. Меркурий и Лилит в сектора на работата ще влезете в конфликт с авторитет или колега, но ще спечелите уважението им, защото ще защитите истината смело. За асцендент Слънце или Луна във Водолей, Уран е вашата планета управител. Това е вашия ден. Чувствате тази енергия като допълнителна доза кофеин директно в душата си.
Засегнат е 4-ти дом. Дом, семейство и недвижимо имущество. Какво може да очаквате? Венера среща Уран в дъното на хороскопа ви. Очаквайте внезапно решение за местене. Може просто да се събудите и да кажете: продавам всичко и купувам къща в планината, или пребоядисвам хубаво в електриково зелено. Възможно е и внезапно събиране с роднина, когато не сте виждали от години. Въобще по 4-ти дом са кардиналните промени, шокиращи и изненадващи събития. Също и неканени гости, може би. Но пак зависи как това положение аспектира с вашата натална карта. Това са общи положения. Тригонът Меркурий и Лилит в 11-ти дом. Приятелите. Тук сте супергероят. Ще защитите приятел в тежка ситуация с такава смелост, че приятелството ви ще премине на съвсем ново ниво на лоялност. Следващата група са огнените зодии, Овен, Лъв и Стрелец. Огнени хора, ви обичате екшена, но този транзит не е каубойска стрелба в салона. Той е насочен към вашето его и бъдеще. Асцендент, Слънце или Луна в Овен. Меркурий е във вашия знак, а Лилит е в Стрелец. Друг ваш огнен знак. Приятелски знак на вас. Това ви прави словесен нинджа. Разбира се, Венера, Уран засягат 2-ри дом. Дома на парите и самооценката в 29-я критичен градус върху вашите лични финанси. Ако сте чакали повишение или голяма сделка, резултатът ще дойде светкавично. Да или не. Без може би. Ако сте подценявали себе си на пазара, утре ще искате тройно повече пари и ще ги получите. Ако обаче сте живели на кредит, върху пясък, върху въздух, всичко се срива. Пясъка се срива. Пясъчната кула, както се казва. Меркурий и Лилит казвате на глас това, което всички си мислят. Внимавайте да не убиете някого фатално в приятелския кръг, но все пак истината ще ви освободи. Асцендент, Слънце или Луна в Лъв. За вас това е удар по кариерата и публичния имидж. Засегнате 10-ти дом, върха на кариерата. Венера и Уран се срещат на самия връх на вашия хороскоп. Това е класическия транзит за внезапна слава или внезапно уволнение. Възможно е да получите предложение за работа или публична изява, която е тотален шок в добрия или лошия смисъл. Някой ваш шеф или бащина фигура може да вземе изненадващо решение, което директно ви засяга. Венера същия ден, малко по-късно, преминава в Близнаци, вашия 11-ти дом на приятелите. Веднага след Труса вие ще се облегнете на социалната си мрежа. Партиите и нови запознанства са ви гарантирани. Асцендент, Слънце или Луна в Стрелец. Лилит е при вас, скъпи стрелци, и прави перфектен огнен тригон с Меркурий. Венера и Уран са във вашия 6-ти дом на работата, здравето, рутината. Това е транзитът, писнем от тази работа. Такова едно настроение ще се намирате, защото 29-я градус носи внезапен край на нещо в ежедневието. Може компютърът ви да гръмне в петък, след обяд или колега да напусне без предупреждение, оставяйки ви в хаос. От здравословна гледна точка, внимавайте за нервни сривове от преумора. Но има и плюс. Може внезапно да се влюбите от човек от фитнеса или от офиса. Меркурий и Лилит тригон. Вие сте неудържими в словото, в комуникацията си. Ако записвате подкаст или пишете текст на 24-ти, ще сътворите шедьовър. Водните зодии. Рак, Скорпион, Риби. Водните знаци, знаете, те са емпатии, носители на емоцията. Настройте се, защото емоционалното цунами идва от най-близкия ви кръг. За рачетата, асцендент, Слънце или Луна в Рак,
Разбира се, сферата ще бъдат приятелите, мечти, бъдещи проекти. 29 градус в Телеца, края на 11 дом, активира вашите социални кръгове. Един приятел ще ви изненада тотално или с много щедър жест, или за внезапно скъсване на връзката, охлаждане на приятелските ви взаимоотношения. Това е градус на прекъсване на контакта. Меркурий и Лилит в Тригон. Това удря вашия 10-6 дом. Ще имате скандал с началник или институция, но от разстояние. Нали, Овен Стрелец. Овен е 10 дом, Стрелец е 6 дом. Ще напишете имейл, от който после ще съжалявате, но който най-накрая ще постави граници. Асцендент, Слънце или Луна в Скорпион. Скорпиони, вие сте родени за кризи. Този транзит е като разходка в парка за вас, но внимавайте, удря партньорствата ви. 7 дом. Брак и бизнес партньорство. Защото това е последния градус на Телеца във вашия 7 дом. Какво може да се случи за скорпионите? И особено тези, които имат асцендент, Слънце или Луна в последните градуси на Скорпиона, или други планети, лични планети в последните 5 знака на Телеца. 5 градуса на Телеца, извинявайте. Така, това може да доведе до внезапен развод, годеж или край на бизнес договор. Критичният 29 градус заедно с Уран е точката. Ако връзката ви е стабилна, ще се случи нещо неочаквано романтично. Например, спонтанно пътуване до Венеция. Но ако сте търпели и стискали зъби, на 24 април чашата прелива. Меркурий и Лилит в сектор работа и сектор пари. Може да използвате думите като оръжие, за да прекратите финансов ангажимент, който ви задушава. Асцендент, Слънце или Луна в Риби. Сферата е 3 дом. Комуникация, пътувания, братя, сестри. Какво се случва? 29 градус в Телец е сектор на вашите ежедневни разговори и къси пътувания. Очаквайте внезапна новина от брат, сестра или съсед. Може също така да имате пътен инцидент, лека катастрофа или спукана гума. Внимавайте зад волана сутринта. Меркурий и Лилит в сектор на приятели и в сектор на кариера от разстояние. Ще разпространите клюка или информация, която ще стигне до шефа ви и ще предизвика интересен обрат в службата. Бъдете сигурни какво говорите, защото думите ви имат силата на гръм. И на последно място земните зодии. Телец, Дева и Козирог. Знаете, земните знаци са епицентъра на Труса заради съвпада на Венера и Уран в последния градус на Телец. Тази енергия удря директно вашата стабилност, тяло и идентичност. За асцендент, Слънце или Луна в Телец. Вие сте домакинът на този съвпад. Това се случва във вашия знак в 29-я критичен градус. За телците това е първи дом. Първи дом на аза, на тялото, на идентичността, но засяга и партньорските взаимоотношения. Това е краят на една ера за вас. Все пак не забравяйте, че Уран ви мъчеше последните 7 години и донесе много хаос. И в поведението ви, и в партньорските взаимоотношения всичко беше много турбулентно. Този ден маркира финал на дълъг период от живота ви, който е започнал около 2018 година, когато Уран влезе в Телец. Сега е последният изпит. Възможно е радикална промяна във външния вид, постригване, за което ще съжалявате или ще обожавате. Това зависи вече самия аспект, дали прави трудни аспекти към други планети в вашата натална карта.
или внезапно решение за раздяла с човек, който е бил част от вашата лична собственост. Тук искам особено внимание да обърна. Телци, ако имате ваши лични планети, но и не само лични планети, в последните градуси на Телеца или на други фиксирани знаци, като например Скорпион, Лъв, Водолей, ако имате планети в последните няколко градуса на Телеца, до 5 градуса, плюс-минус, даже първите градуси на следващия кръст на подвижните знаци, също може да бъде засегнат. Бих ви препоръчала, че ако на този ден ви се случи да взимате кардинално решение, телци, за лична връзка, за започване, за приключване, говориме за кардинално решение, за съдебен процес, не взимайте решение в този ден, отложете го, защото каквото и да решите, ако ви имате планети в този фиксирания кръст и в подвижния кръст, в фиксирания кръст последните знаци на зодиите или в първите 5 градуса на подвижните знаци, това решение, което ще вземете този ден, ще бъде грешно и ще съжалявате, защото вие го взимате под импулса на Уран, може да е заради пари или заради любов, защото и Венера, тя пък е силна в Телец и тук има един или чисто любовен, или чисто финансов елемент, но то е грешка. Някой се опитва да ви заблуди, да вземете грешно решение. По-скоро бих казала, отложете това важно събитие за следващия месец. Може би за края на май, когато и Марс излезе от вашия 12-ти дом. Меркурий и Лилит в 12-ти и в 8-ми дом. Интуицията ви ще е свръхестествена, ще видите скритите мотиви на хората. Не пренебрегвайте сънищата си на 23 срещу 24 април. Те може да са пророчески. Асцендент Слънце или Луна в Дева. Епицентъра или фокуса на събитието е в 9-ти дом, което засяга дълги пътувания, висше образование, философия, съдебни дела. Съвпадат Венера-Уран в 29 градус, удря вашия сектор на далечните хоризонти. Очаквайте внезапна виза, внезапно отменен полет или спечелено загубено съдебно дело. Пак казвам, тук зависи от личната карта на всеки човек и от неговите планети. В какви градуси, в кои домове и така нататък. Ще научите новина от чужбина, която ще промени графика ви за следващите месеци. Венера в Близнаци влиза във вашия 10-ти дом. Докато вие се чудите какво се случва с пътуването ви, шефът ще ви предложи нова роля, която изисква много повече говорене и комуникация. Аз бих ви посъветвала да приемете. Защото след това и Уран ще влезе в Близнаци след няколко дни и Уран в Близнаци е много силен. Продажби, неща свързани с обслужване на клиенти по телефона, въобще с приемане, предаване, споделяне на информация, на общуване, на комуникация, каквото се сетите. Асцендент, Слънце или Луна в зодия Козирог. Този съвпад се случва в края на вашия 5-ти дом, дома свързан с любов, деца, творчество, удоволствие. Козирози, вие сте сериозни, но тук Венера и Уран удрят вашето сърце. Това е класическият транзит на любов от пръв поглед, която започва или свършва за 24 часа, защото знаете, по Уран събитията са светкавични, мигновени. И особено искам да вмъкна тук нещо, което важи за всички зодии. То не е за всички зодии, а за всички, които са родени с аспект между Венера и Уран.
защото за тях най-силно ще се прояви този съвпад. Или ще го усетят най-силно. Така че любов от пръв поглед, която е започнала, приключва сега, или която е започнала преди, приключва сега, или ако стартирате, нали, тя ще свърши, започва и свършва за 24 часа. Това е или обратното. За асцендент Козирог и луна в Козирог също може да означава внезапна бременност. Това също така транзит на рискови, финансови спекулации, хазарт, не е момента за инвестиции. Ако сте артист, ще създадете нещо абсолютно гениално и скандално едновременно. Шокиращо. Защото по Уран нещата са много напредничиви. Меркурий и Лилит в основата на дома ви, 4-ти дом, и в подсъзнанието, 12-ти дом, може да доведе до скандал с роднина, но скандал с роднина ще бъде избегнат, ако си замълчите. Но няма да го направите, защото Лилит ви тласка да кажете истината. Помнете, приятели, 29 градус е точка на освобождение. Това, което приключва на 24 април, е трябвало да приключи. Не се вкопчвайте в руините. Погледнете към Венера в Близнаци. Тя ви казва: говори, смей се, вижи се, адаптирай се. Ако този анализ е резонирал с вас, натиснете палец нагоре, споделете го с вашата стихия и напишете в коментарите коя зодия сте или кой асцендент. Усетихте ли вече напрежението на 29 градус? Абонирайте се за канала и включете камбанката, защото следващия транзит обещава да бъде още по-луд. До скоро, приятели!